И здравейте, Мартин БГ. и здравейте хора, аз съм Мартин БГ и тук до мене Геймър БГ. Хора, ние сега ще играем на Evilcraft. Да, Майнкрафт. На Evilcraft, Майнкрафт. Секунда само. Чакай, в честът има едно лично мое нещо. Направих си го. Окей, долу. Така. Хора, я. Ти нищо не важно. What? Намерих си айрон. Идваш ли? В пещерата. Добре, хора, ние сега ще копаем, ама аз нямам кирка. Идваш ли? Аз ще ти дам, бе. Ай, слезе. Ти къде си защо? Ендо. Тук копам айрон, като най-големия пич. Аз си махна фейскам. С кой е? Махна си го. Окей. Ая. Ива! Да се спукаме от айрон. Да се накефим на айрон. Чакай, брат. Ти къде си? Виждаш ли му? Да, виждам те, ма къде си? Ти не виждаш ли от коя пещера съм, бе? Пещера. Виж пещерата. Абе, ти къде си? Под тебе. Абе, аз съм точно под тебе. Дай ми си кирка. Дай ми айрон кирката. Айрон! Да. Какво си кажеш за... Ай, дай ми. Ета. Колкото стане, остане споко. И сега само да видя до къде стигна стая. Защото ми трася за едно нещо. Да, бе, на мен ми даде най-слабата. Най-слата, брат, имаш ли камък? Не. Им покопай малко, за това че я дадох, за да си покопаш малко камък. Ти ми взе айрон. Голяма работа. Ма ни копай така, бе, брате. Ще купя как че изискам да... Добре, Не, чупи съм. достатъчно имаш с една кирка. Аз съм долу. Даже за две. Ето лапис. Ето го моя лапис, който не го изкопах. И 9 лапис. Аз съм айрон кирка, брат. Искаш да видиш сега една магия? Камън. Ай бас, че след ето блок ще има лава. Чакай. Ти каза си те блок. Не, след ето. Аз не помня защо бях оставил. След този. Ето лава. Ама ти ще те видя от другия край. Не от така видя, И какво пак се броя? What the fuck, ли? Май да е тъпътна. Аз търсям по-нагоре чух вода. Слушам. Ба, как ме запуши. Слушам за... Чакай. Слушам за птица. Тук вода е. Така. Аз ще Хора, ние попробвам. може да снимаме с Петър БГ. Може би. Не че. Брат, сега аз като копам. Сега кой искаш? Брат, наистина ще изкопа един блок под тебе. И ама още лава. Ай, бъса! Аз седя се. Не. Бързо ела! Брат, Ела долу е! защо трейдна? Сега не ми кажа, че всичко изгорява. Добре. Брат, не ли колко късо ти скара? Виж кой ти стана. Айрон кирката! Къде бе? Остана, видях я. И чакай аз да не падна там, защото аз съм с много хубави нещица. Като моите. Пилешките яйца. Ай. Ти защо не го запуша? Еми запуши го, ама той не се разтича към мене. Сега се
разтече. Хора, аз и съм мога да поиграя, но че съм мога. Ай, защо е? Ма защо не слизаш? Имаш още неща. Нещата ти са още долу. Защо не дойдеш? Отказвам се. От Тия какво? неща. От кого се отказваш сега? От нещата. Сега да ти дам ли един диамант, ако да намеря? Даде един диамант за коментар. Един. Що че... На мене ми трябва 3. Да ти направя тогава един стак от един. От един диамант мога да ти направя 2 стака и повече. Майде. И да ти намеря първо. Защото мисля, че намерих нещо, което много ще ти се изкефи. Да? Тази лава, добре, че я беше изкопал. Аз... Яба! Виж колко блоко е на едно място. Да. Хора, ние се... Задължително едно дъма има. Хора, ние се върнем и сега... Той ще се върне, аз оставам. Тук си копам като на големия пич. Пич is the beach. Ти защо? Чакай, аз снимам да се знаеш. Снимаш ли? Да. Ти левна ли? Не. Левна видяхте. Не съм. Да. Да. Верно, нали? Чакай, бе. Аз е тук съм мъча. Ай, кое е това, бе? Това Вили, кое? What? Хора, give redstone. Аз give redstone. Give redstone. Not. Много ме скефи, много ме скефи. То редстоун. Супер як. Айде още. Един стак имам ли? Как гадно. Брат, моля те, ела и ми помогни. С нещо ще им помогнеш. Човек, нощ ти иде да спи. Нож ли? Аз ляма да спи. Трябва да се съм късно. Хора, върнахме се. Той се върна, аз продължих. Чакай. Копаеш. А само за да за... Радзафу! Хора, аз ще снимам с мобил. Или искате на Clash Royale? Дайте ще отворим Medical Chest на Clash Royale. Моля те, намали. Хора, сега ще отворим честа на Medical Chest на Clash Royale. Medical честа еста. И ми се напълни инвента. Окей. Мускетир. Гоблин. Пека. Бейби Драгон. Хора, Бейби Драгон. Найс. Пера Гоблин. Аз тук да стъкувам Валкерията. Валкерия. Замени място на картата и Бейби Драгон на чак.
Хора, аз ще се качвам и майче ще бъде това за този епизод. Не. Сега, ти защо? Ще си имаш ли още една Evil Craft? Не. Що? Хора, така е пускам. Омръзна ли ти поредицата? Не. Джанта. Така, мускетюр. Стреля. Горе нож ли е? Така. Биби Драгон добе с прах. Що го наричаш Baby Dragon? Защото така се казва Биби Драгон. Така. Я ще пусна. Хайде, качваме се. What the fuck? Този бък е... Йей! Хавайската къща! Опа! Някога още ще играеш в този сървър нашия. Опа, хора, гоблини. Лошо. Ма сега играе ли ти са? Не. За кой човек? Къде? Хора биха много, за жалост. Не, аз искам гоблин варил. Хора, после може да снимаме пак как ритаме. Нали? Може би. Не може би, да. Не. Това го каза той, не аз. Ще покопаме малко дървенца. Ай! Хора, извинете, но дядо ми звънеше и ще се върна, когато спре да ми звъни. Хайде. До след секунда. И хора, върнах се. Не съм говорил с него, но кога звъни, ще спра типа. Или по-добре това да бъде за това видео. Това видео ще бъде доста по-кратко. Ти коя минута си? 12. И хората не се клипа. Ако искате още клипове, пишете долу в коментарите. И чао. Това каза той. И аз мисля сега да свършвам. И хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте за да не изпускате клип по този канал. Аз бях Мартин БГ и следващото видео. Чао хора, чао.